Ти оставаш тук, аз отивам в най-красивото градче в Англия. Ще ти разказвам после. Баща. Нека да видим какво ще ни предложи. Малки спретнати каштурки, навсякъде цветенца, няма един клас на улицата. Цветно, красиво, каменно, подредено, с прозорчета, с китчици. Много яко. Галерийка. Е така от нищото. Е така. Направо ви казвам, влюбена съм в това градче, не случайно най-красивото. Вижте. Вижте градата, колко е красиво. О, Боже, тук днес ще плача. Падам вече. Прекрасно. Невероятно. Кофе айскрим. Много известен пъп. Но ще не отворя. О, не, няма да се разберем така. Не може да е толкова красиво. Погледнете. Тук живее сигурно някой от приказките. Какво ли има на там? Сега сигурно може да се сблъска с пепеляшка или снежанка. Няма да се очудя. So cute! Тук живее някой. Това наистина е най-якото градче, в което съм била. Не, тук кой живее ме интересува. Много си красиво. Имаш ли си име? Имаш си. Къде па на къде да си нямаш? Кажи, Ваня, не ми задавай такива въпроси. Представете ли си тук всяка страна си пиеш кафето? Мале. И тук не... О, не, ще припадам тук вече. Край. И виж тук лятото май на бирички. Не мога. Не, я да видя гледката. О, толкова е яко. О, беби. Не, нещо ми става. Мисля, трябваше да ударя два шамара. И овчици там я. Ето го казала, където се... О, много е далече, не мога. Мирише на роза. Църквата е уникална, препоръчвам с 4 ръце. It's okay. Но такова за пред камината ми, което още нямам. Вижте, нататък има afternoon tea. Направо ще пе... вижте го. Да продължаваме. Нямам батерия, ама за изкуството какво ли не правя.
Харесва ми плана. Праща го на кръчма, тя отивала на църква. И аз мисля да направя същото. Мисля да хапна, вече бях на църква. Ох, тези рибки навсякъде. Ох, пак так на слънце. Уникално е. Не ще припадна. Някъде натам е моя фиш маркет. Нека видим. Човек трябваше да се взема за рядно. Тук има толкова много заснемане. Аз както винаги приличам на чучело. Вместо да се облика най-хубавата рока, да си сложа най-хубавия грими червил. Аз съм гумита чиния. Йеее! Фиш маркет, бейби! Дано да съм на правилната улица. А, да! Сега би трябвало да ям най-прясната риба или каквото е там, морски дарове, макар че по-голям дар от мен няма на тази земя. Каква идилия. Кучета, бебета, бащи. Ето тук е момента, в който съжалявам, че не си нося парти грилът вкъщи. Тук вече започва да ми тъкат лигите и веднага се насочвам към стригите. Все едно баба ми едно време се стриди и яла. Погледнете, ойстерчетата ми. Това са някакви миди и пушена скумрия. Оле, мириш толкова яко. Медичка. Оле, направо. Това е бебчета. Един от най-добрите, които съм яла и само 1,35. Значи първи път, като ги опитах тая, ще да повърна. Обаче сега, което си е прясно и вкусно, няма как. С лимон и малко черен пипер. В принцип седат с оцет и черен пипер. Така ядат англичаните, ама аз предпочитам лимон. Ой, слънце пекна. Повече мога да искаш човек от живота. Не мога да разбера. О, това е толкова вкусно. Между другото, от любимите ми риби е скумрия. Идилия. Не знам какъв мъж ще търся. Но определено трябва да има хоби риболов. И не ме интересува какво ще лови. Да ми носи риба, иска риби. Дали няма да го имат по 2-3 дена, ще да ме интересува. След препоръката на кръчмаря се спирам на ябълков сайдер с вкусна тофи. Чистейки си джобовете от лакомства и трохи и чакайки да спре дъжда, идва автобус, на който аз естествено решавам, че трябва да се кача. Къде отива не знам, но билета е 2 паунда, така че вамос! Автобусчето ме спря ето там. Колятото, една каравана под наем и Галена. Дудук. Стара каравана. Няма по-смешно почу от това. А това са типични англичанки с такива бутуши и навлечени, защото постоянно вали и е кално. Спря да вали. Времето е супер приятно. Аз седнах в... там пише най-старата късно. Пи една малка бира. Естествено моите запазни марка, нещо сладко с бирата. Понеже чайната къща е затворена. Като няма чай, ще пием бира. Между това не съм пила вода. Това не е добре. Някакво много сладко върбче. Искаш да ми докопаш ядките, нали? Айде. Поцкай. Аз черпа. То любов, ама... Да видим хората какво са си хвърлили. Добре, че нямам къща, ще да е пълен буклавчарник.
с неща от този род. Оригинално. И още една последна малка преди тръгване. Чао! See you next time. Докато Чинка Вирайна се любова на този залез и си мисли как всичко е минало по мед и масло, се случва това. Влака закъсва посред нищото. Аз и още 2-3 в целия влак. Къде съм? Нямам идея. Знам, че не съм в България и това не е БДЖ, но ето случва се и тук в Англия. След няколко неуспешни опита да отстранят повредата, се установява, че трябва да ни откарат до друга гара и оттам ни викат таксита, които ще ни откарат до крайната дестинация. Лондон Виктория Стейшън, бейби. Some alternative way, if that can help you. Отново в големия град, изморена, но щастлива, понеже всичко завършва с хепи енд накрая. Вуаля! До следващия път!